14 години след 11 септември вълна от антиислямски протести залива западния свят. Понякога хората ме гледат различно, малко по-особено. Не мога да разбера дали е любопитство или омраза. Вероятно в един даден момент в света няма да има нито бели, нито черни. Всички хора ще бъдат сиви. Еми аз не мога да обяснявам на всеки човек на улицата, че ние мюсюлманите сме добри. Това е мрежа, ръководена от страха. Те възприемат исляма като глобална заплаха, посочвайки най-жестоките актове, извършени от екстремистки групировки. И хората, не познавайки мюсюлманите и не познавайки исляма като религия, са готови да застанат и да кажат да, да ми посочат с пръст и да кажат да, това е опасността. През 2001 година Ал-Кайда напада Съединените щати и отнема 3000 човешки живота само за един ден. Казва, че го прави в името на Аллах. Днес мюсюлманите по целия свят се разграничават от варварските актове, защото вярват, че религията им е използвана като оръжие. Последствията от тази кървава игра всяват страх. Дойдохме преди година и половина заради войната. Пристигнах с моя син, докато бях временна дъщеря си. Има момиче, което се роди тук. България ме прие добре, нямахме проблеми. До един ден, в който се случи нещо ужасно в градския транспорт. До преди два месеца всичко беше наред. Бях в автобус, пътувах и ме нападнаха. Беше ужасно и мислех, че искат да ме убият. От тогава вече треперя и ме е страх да излизам сама. Тогава се прибрах, както обикновено, и един човек извади нож и се нахвърли. Случайно зад мен имаше момчета, които ми помогнаха. Ами в България истината, че от край време, като казваш Мухамед, може би хората малко се стреснат, но малко като говорят с тебе и веднага вече почват да те оценяват като човек, а не като Мухамед. Аз съм женен за българка. Този въпрос изобщо не ме вълнуваше като че тя е християнка или чужденка. Това за нас не предстои на дневен ред. Сина ми се казва Карим, мюсюлманско име и арабско име, а дъщеря ми се казва Кристин, западно име и християнско име. В български език имаме една поговорка покрай сухото, гори и суровото. Логично е едно отрицателно отношение към исляма, един страх от терористични атентати да рефлектира и върху обикновени мюсюлмани граждани, които са съвсем мирни. Първата стъпка, която трябва да се направи, е обществата да живеят разделени и да общуват помежду си единствено на културна основа и в никакъв случай да не се увеличава една или друга чужда етническа и религиозна общност в една или друга държава. Забулена! Тук цялата страна от вас, вплъзнали сте навсякъде из цялата страна с тия забратки. Какво си мислите вие? Социалният експеримент цели да провокира вниманието на околните. В този случай двама актьори разиграват сцена на открита ислямофобия. Целта им е да привлекат вниманието на случайно преминаващите. Имаш си родина, тръгви си там, не искаме забратки. Дай да видя какво имаш чантата. Може да имаш бомба. Може да си е скрила там бомбата. Сега откъде знам, че няма да избухне тук нещо. Да, определено за мен е проблем, че има много бежанци. Не веднъж съм го казвал. Даже когато започна тази първата вълна, ако си спомняте, ние направихме ни граждански патрули. Не защото мразим бежанците, или защото така ни е хрумнало да правим граждански патрули, защото имаше необходимост от тях. Защото центъра беше залят от нелегални емигранти, аз по-скоро ги наричам. От Африка, от Азия, от Афганистан, от къде ли не. Ни наред патрулите на Боян Расата обикалят улиците на София.
Медиите показват млади мъже с триколорни ленти на ръцете, които следят за реда по улиците с най-голяма концентрация на имигранти. Впоследствие става ясно, че така наречените граждански патрули не са разрешени от полицията. Интересът към техните действия отшумява, но общественото внимание вече отдавна е насочено към страха. Мнозина с различен цвят на кожата или вероизповедание вече биват възприемани като заплаха. Аз съм християнка. Живяла съм цял живот в ислямска държава. Аз съм тук отскоро. От 3 години, откакто започна войната в Сирия, иначе си живеех там. И по професия съм лекар, работих между най-различни хора. Никога не съм усещала никакъв проблем с контактуването с самите мюсюлмани там. Значи тези мюсюлмани, от които се страхуват хората от тях в света, това са тъй наречените главорези, те не са мюсюлмани. Ислямофобията, това е нещо изкуствено създадено, то е като едно оръжие, което го ползват знаещите срещу незнаещите. И в момента, в който ти не знаеш за какво става въпрос и чуеш Мухамед, и ти си представяш някакъв главорез, едва ли не. Не можеш да си го представиш един такъв нормален човек, който има семейство, има деца, обича другите хора. Е, хубаво, той се моли по друг начин, не както аз точно се моля. Но в това няма никакъв проблем. Срещаме се с група приятели, събрали се на една маса. Не защото трябва да застанат пред камерата, а защото това е обичайна част от живота им. Всеки един от тях изповядва различна религия. Ортодокс. Протестант, алиянин. А ние винаги сме били приятели, продължаваме да сме. Обаче мъжът ми е католик, представяш ли? А мъжът ми е католик. А жена ми е християнка. Брат ми женен за кюртка, сунитка. Разбираш ли? Аз мога да ви кажа, в нашия район никога не сме имали проблеми. Живеят християни и мюсюлмани заедно. Никой не пита другия каква религия. Празнуваме заедно, без никакъв проблем. Напоследък стана този проблем, защото концентрираме ние вниманието на народа или по целия свят върху хора, които създават този проблем на религията. Това е България. Забулени жени не ни треват по улиците. Махни се. Просто тук не ти е местото. Моля ви се, не дейте да разсъждавате така. Не дейте защо да насъждате такава омраза между хората. Ние сме живяли толкова векове заедно и сме се разбирали. Не дейте. Каква вина има то, че се е родило тук, че живее тук? Ма моля ви се, оставете хората на мир. Бъдете толерантни. Бе, ние от тази толерантно, затова си патиме. Моля ви се, не дейте така. Много сме толерантни. Има толкова националности. Никой така не постъпва с хората. Съжалявам много, но вие, ако сте образован млад човек, няма да разсъждавате така. Бъдете човек преди всичко. Реакциите, на които ще станете свидетели, отговарят на много от въпросите, свързани с толерантността и готовността на хората да действат, като загърбят предразсъдъците си. Не се занимавайте с жената. Ама господине, какво ми е направила? Те сяват ужас навсякъде, където ходят да правят терористични актове. Кой знае дали стане си сложила в чантата някаква бомба? Не се говориш. Къде защо? Е, за едно да кажеш, че всички българи са мутри. В момента и правиш на жената, мисля, вдигаш и кръвното, притесняваш. Остави я, Намир. Писнало ми от такива хора са за братки. Не мога да ги гледам просто, разбирате. Да, баба ми е носила за братка едно време, смисъл и българите са носили за братки. Някога хората ме гледат различно, малко по-особено. Не мога да разбера дали е любопитство или омраза. Нося за братка, защото искам, а не защото някой ми е казал, че така трябва. Когато не навлиза в моето лично пространство, съм религиозно толерантен. Кога навлизат в моето лично пространство? Навлизат в моето лично пространство, когато в едно село, където няма нито един мюсюлманин, построят джамия. Това вече е навлизане в моето лично пространство. Нищо, че това не е моето село. А това, че правозащитни организации в кавички ще надигнат вой или че ще заведат дело, то това дело ще бъде поредното. Не ме притеснява. Не излизам сама, ако не е крайно наложително. Обикновено след този случай хващам такси или имам придружител. Просто взимам някой от бежанския лагер с мен. Когато се връщам в спомените си, сърцето ми се изпълва с тъга и с жал. Как група хора се поддадаха
на това да бъдат използвани и да бъдат настроени срещу нас. Още повече, че ние сме европейска столица, която се гордее с триъгълника на толерантността. Джемия, църква, синагога. Цялата правосъдна система каза, че това престъпление е извършено от неизвестен извършител. Аз много пъти съм казвал, че се почувствах огорчен. Защото трябваше да отидем до Страсбург и да кажем оттам с гласа на най-високата трибуна за човешки права, да кажем: уважаеми господа политици, спрете да си играете с нас и с нашите религиозни чувства. Спрете да ни настройвате едни срещу други. По време на протеста се стига до сблъсъци, подпалване на молитвени килимчета и рязане на фесове. Никой от участвалите в побоя не е привлечен към наказателна отговорност. Ние обикновените граждани, мюсюлмани, християни, евреи, ние трябва да плащаме за грешките, за пропуските, да не използвам по-тежки думи на определени политици. Защо по медиите не се показва главният муфтия, муфтия на Сирия, че изнася реч от патриаршията, от църквата или от манастира? А се показа само Аллаху Акбар и резени на глави. И коли бомби, за които ние въобще не сме отговорни. Забрадени не искаме България. Ние постоянно сме толерантни с вас. Тук ли е мястото? Вие сигурен ли сте, че не е сложила бомба? Казвам, че ти към полиция. Не е твоя работа. Тя какво има в чанта и какво няма. Ти може също да се тързи, аз се разключайките. Моля ви се, те плъзнах и цялата страна. Плъзни ти тогава и с другите страни. Остави на мира хората. Когато от сутрин до вечера слушаш, че човек с брада, с дълга дреха, е носител на насилие, най-малкото, което е притеснението, меко казано, и страха, и лошото отношение, се наблюдава в погледа. Дори по тротуарите, дори в градския транспорт. Нещастието по тротуарите и в транспорта, и в ежедневието на България се нарича ислямофобия. На Лолов мост може ли да се спре някъде? Много неясно зададен въпрос. Когато не познаваш даден човек, да речем един християнин, когато не познава един мюсюлманин и разбере, че е мюсюлманин, той се отдръпва от него, обаче като го е разбрал като характер и като човек какво представлява, той не се отдръпва. Значи аз съм завършил Софийската духовна семинария, беше още в гара Черепиш, 1988 година. Ислям приех на 27 ноември 2012 година. След като избира името Абдулах, прекратява работата си като духовник и започва да работи като таксиметров шофьор. Докато има такова разделение на мюсюлмани, юдеи, християни, нещата не биха потръгнали, защото всичките тези хора има нещо хубаво, независимо какво е то. Вярващият човек никога не е научен на лошо. Вярващият човек е научен на нещо хубаво. Аз съм бил и християнин, затова мога да си позволя да погледна нещата от двете страни. Ислямофобията е определена като феномен още през 80-те и 90-те години на миналия век, въпреки че става истински популярен след атентатите от 11 септември. Идеалният свят на толерантността за мен изглежда последният начин. Първо, всеки да вярва в онова, в което е убеден. Всеки да чете религиозната книга, в която вярва. И да се стреми, да се опита да живее наистина добронамерено, в мир и любов, спазвайки Божиите заповеди. Използвайки исляма за политически цели, а те не осъзнават ли тези политици, че във България има голям процент мюсюлмани и че могат да създадат нещо много грозно, нещо, което после няма да могат да го приберат? Не знам те как си мислят, че винаги ще държат шалтера до последния момент в ръце. В един момент те ще го изпуснат и това, което ще се случи, ще бъде много грозно.
Преди всичко сме хора и си приличаме, а след това сме представители на дадена религия. Съдете човек по неговото поведение и по това как общува с околните.